Всяка нощ Шахразад умайвала цар Шахрияр с удивителни истории, спирайки на най-интересното място, за да спечели още един ден живот и да го държи в очакване на следващата приказка. А в средата на 60-та нощ тя казала: но всичко, което разказах до тук, не е по-удивително от онова, което се разказва в историята на цар Омар ал-Нуаман и синовете му. А какво им се е случило? Запитал цар Шахрияр. И Шахразад заразказвала. بلغني أيها الملك السعيد أنه كان بمدينة دمشق. Разправят царючестите. Вие сте с подкаста Фантастични истории на Студио 1002 продукции, посветен на изкуството на разказването в приказките от 1001 нощ. Аз съм Василена Мирчева. Да се анализира 1001 нощ означава да се създаде произведение не по-кратко от самата 1001 нощ. Така пише един от преводачите на приказния цикъл Киряк Цонев. Друг преводач, Йордан Милев пък, твърди, че в Монголия арабските приказки станали 1001 вечери, понеже воинствените монголски ханове, заети с постоянна подготовка за битки и завоевания, нямали време да слушат приказки през нощта. В Перу били още по-нетърпеливи. Пренесени от Христофор Колумб или Америко Веспучи, там приказките станали 1001 часа. Много се сторили и на сирийците, затова ги съкратили на 550 утро. Понеже в Дамаск обичали приказките само призори, когато утрото е все още само наполовина. В този епизод на Фантастични истории Неделя Китаева, ориенталист, директор на програмния съвет на департамент Средиземноморски и източни изследвания и преводач на арабски, и литературоведът и литературен историк Морис Фадел разсъждават над структурата и жанровите особености на приказния цикъл и това кой кога разказва. Заповядайте сред хората разкази. Кой е слушателя, консуматора на тези истории? Надали са били деца или със сигурност не са били основния таргет? Приказките не са създадени за деца, макар че в един определен период от време и България по света те са много адаптирани, после ги подхваща и Дисни, изобщо са... Узахаросва допълни. Да. Като цяло, разказвачът в арабското общество има изключително място, изключително голяма роля. Ал-Хакавати или Ал-Касас. Независимо дали говорим за бедуините, които живеят в пустинята, или за уседналото население, което живее в градовете. Но тази традиция съществува от времето преди исляма. Това са ритуали, които са свързани с традицията Самар. Традицията да се разказват приказки нощем, след залез слънце. И всичко това е отразено в приказките от 1001 нощ. Бедуините в пустинята нощем са се събирали около огъня и разказвачът им е разказвал приказки. В градовете професионалните разказвачи, освен в дворовете на халифите, са разказвали своите приказки в кафенета. Има такива кафенета, където се разказват приказки. Между впрочем, има такива и до днес в Сирия, в Ливан, в Мароко на един от площадите има професионални разказвачи. Преди войната бях в Сирия и там в дъното на пазара Л-Хамидия, то си седи това кафене на приказките. Разказвачът пристига, сяда на един трон, облечен с бяла роба, с златни шевици, наметнат с красиво на метал, с червен френски фес, турски, извинете. Отваря книгата и започва да чете. Много често четенето на приказки се съпровожда с... То се изпълнява се под акомпанимента на музикални инструменти. Те са такива традиционни, от рабаб, дере.
Понякога има отделен четец, който чете стиховете и разказвача свършва приказката на най-интересното място и казва, ако искате да чуете продължението на тази история, елате следващия петък. Или в зависимост от това с какво време разполага. Така че всички тези похвати, вмъкването на поетически фрагменти, разтеглянето на разказа, елементи, които на нас ни се струват абсолютно необосновано включени в текста, те са си част от тяхната разказваческа традиция. И на много места се опитват да бъдат съхранени тези традиции. Има телевизионни предавания по някои от каналите, в които се канят разказвачи. Има вече и разказвачки. Тези похвати, които са използвали разказвачите, са много така умело включени в приказките от 1001 нощ. И да не забравяме, че първо те са се разпространявали устно, но тяхната публика не е била детска. А добре, какво означава нощта Лейля? Алиф Лейля ва Лейля. Алиф Лейля ва Лейля. Да, какво означава нощта? Защо нощта е така този особен феномен? Нали, знаем в исляма колко е важна нощта. Лейля Ал-Кадър, мисля, че Лейля Ал-Кадър, да, този момент тук нощта, малко... където възниква посланието. Тук по-скоро не е в ислямски контекст, просто имало такава традиция приказките да се разказват вечер, след залез слънце, и то в 1001 нощ е това. Настъпва утрото, тя спира да разказва, да. Първоначално как е тръгнала, т.е. как се е зародила традицията, вечер те са наклаждали огън в пустинята, събирали са се около огъня и са започнали да си разказват истории, не задължително приказки, предания, истории, наричате традиция Самар. И оттам вече появили са се разказвачи, те са професионални разказвачи. Между другото, поезията също е била занаят. Тоест не всеки може да бъде поет. Той първо научава цялото творчество. Той се учи при някого, той чиракува при някого. Разказвачите също са били занаятчии, те са били важна прослойка. Има ги и днес, но оттам тръгва тази традиция. Иначе през дните, общо взето, са се водили битки. Дните на арабите са битките на арабите. Това е нощта в буквален план е това. Може ли да кажем, че нощта е мястото на някаква свобода, на хория? Защото в крайна сметка, защото през деня е властта, през деня Шахрияр убива, така се каже, нали, в нощта. Той властва, това го има в приказките. Той властва, подписва договори, посреща поданици, и вечерта вече се укротва. И то се възприема. Разказват се приказки, но ти знаеш, ти имаш такива корени, че кога се събират арабите, семейните събирания, те се правят, сахаратите се правят след залез слънце. Сега, естествено, разказвачът и разказването е действително основен елемент в традиционната европейска култура, и Цветан Тодоров прави едно много важно разграничение между примитивни разкази и разкази, които са центрирани около човешката индивидуалност. Това е в поетика на прозата. Така наречените примитивни разкази са разкази, каквито са разказите от 1001 нощ, според него. Това са разказите на действието. Тоест, Симбад мореплавателя не е психологическа идентичност, а става такъв, става лице, персонаж, благодарение на действията, които извършва. Тоест, разликата между Симбад мореплавателя и Симбад носача в приказката е единствено и само в това, че те са един и същ, но единия е просто извършил мореплаване, а другия носи. Това е, нали... Тоест, нямаме психология, докато по-късно в модерната европейска култура възниква идеята за психологическото разказване. Тоест, разказване това, че някой е личност, идентичност и така нататък. Разказвачът е, разбира се, фигура от миналото, както казва Бенемин, защото той е възможен само в една традиционна култура, където имаме представяне на
предаване на ценности. Тоест, възможен е контакт между поколенията. Разказвачът прави тъкмо този контакт. Затова той казва, имало едно време и това едно време е същото, каквото е сегашното. Тоест, когато аз разказвам за едно време, аз разказвам за нещо, с което е. Докато днес вече ние не можем да кажем едно време, защото какво аз мога да дам на моите деца? Какво мога да им разкажа, те бидейки в една дигитална епоха, и аз, който съм човек от една друга епоха, в която е моето. Ето това е този момент на това, което Бенямин нарича деструкция на опита, т.е. невъзможността да разкажеш. Така че разказвачът е винаги тази фигура, която свързва нещата, и тя е фигура неизбежно някакси от миналото. Ние вече не можем да разказваме. Затова много интересно е, като четем съвременна литература, тя не разказва. Това не са разкази, а напротив, много често формата е аз на писателя. Съвременната литература, писателя има един аз, който е центриран около себе си. А това не е разказ. Разказ е когато аз разказвам за много други хора, съдби, как се преплитат. Такъв тип разкази вече няма. Така че разказът е около някакси... Романите са форми на есета. Т.е. форми на лични такива споделяния, центрирани около себе си. Оттам и социалните мрежи са центрирани пак около този аз, който се представя, презентира, но той не разказва. Той е самотен и някак си чака някой да го одобри. Сегашната детска литература е много различна от тази разказваща детска литература. Тя съдържа много по-различна, защото е проблематизирана тази връзка между поколенията, която прави разказвача. Някак си времето... толкова големи са, това става ясно след Първата световна война. Много точно посочва Бенямин, именно Първата световна война е момента, в който вече ние нямаме как да свържем. Опита на войната няма как да бъде разказан. И това мога да го кажа и аз, който съм преживявал подобни неща. В Ливан няма как да бъде разказан на никого този опит. Той не може да бъде споделен. Има неща, които не могат да бъдат разказани. И това е големия проблем. Тоест, това с тези празноти. Оттам и този страх от празнотата, че сякаш остава бездна, остава някаква нещо, което не може да бъде свързано. Но това е основата на нашия живот. Такива несвързаности. Обаче в 1001 нощ всичко може да бъде разказано. Всичко може да бъде разказано. И освен това... Ето това е много щастливо. Това ме прави много щастлив, наистина. Прави ли ти впечатление, че в приказките, които ние сме слушали в детството си, няма разказвачи? Имало едно време. Кой разказва? Да. Няма го разказвача. Той е там някак си скрит, имплицитно. Някой на някого казва. Кой е разказвач? Този, който ти чете приказката. В 1001 нощ разказвачите са ясно посочени, нали? Централната фигура е Шехерзад. Това е много интересно, наистина. Като че ли, това е... Той Бенямин прави връзка с този Лесков. Николай Лесков, един голям руски писател, който е малко превеждан. Той е автор на една знаменита повест, по която има и опера на Шостакович, Лейди Макбет от Мцинска околия. Наистина изключителен сюжет. Въпросът е в това, че някакси там има тази фигура на разказвача. Разказвал еди кой си разказва за някой друг и така нататък. Тоест този, докато и наистина при нас няма тази личност на разказвача. И това е много интересно, да. Докато там разказвачите са страшно много и те непрекъснато се... Да. Говориш за 1001 нощ? Да, за 1001 нощ, да. Разказвача прави нещо много важно. Той свързва нещата. Той свързва света. Без него, без него нямаме цялостен свят. Тоест, ако няма разказ, няма свят. Това е големия. Въпросът е детски ли са приказките? Защото... Въпросът е дали са детски. Те са, нали, всяко поколение нещо за чист. Всъщност, нали, тези приказки, които познаваме, братя Грим, Шарл Перо, които са събирани, мисля, че 100 години по-рано, нали, има един наемник, Джан Батиста Базиле, който на неаполитански диалект голяма част от тях са с италиански всъщност происход.
И знам, че Шарл Перо, даже той ги издава от името на сина си, за да не си накърни авторитета. Нещо такова прочетох, но примерно Червената шапчица завършва с това, че вълкът изяжда и бабата и момиченцето. Да. Въпросът е преди това били ли са детски приказки, защото Шарл Перо добавя поука към всяка история. Нали? И всъщност тогава започва превръщането на приказките в жанр, и то в литературен жанр. Там в варианта на Шарл Перо вълка, предрешен като бабата, има, нали, една обстойна сцена, в която той казва: свали си на металото, свали си полата, свали си фустата. Пълни са тия приказки от съвременна гледна точка, много такива неща, от които веднага си личи, че не са за деца, примерно в този вариант на Джон. Защото 1001 нощ категорично не са приказки за децата. Просто има една вълна, вероятно това е световна тенденция, в която започват да се адаптират, нали, към детската приказка. Тя и детската приказка вероятно се превръща в жанр. Четиво за деца. Има нужда от това нещо. Аз не знам доколко интерпретацията на Цветан Тодоров в знаменитата интерпретация в поетика на прозата не е повлияна от Европа, защото идеята за това, че има разказ и нищо друго, не е ли това също някак си повлияно от европейското разбиране за света, което е езиково-центрично? Да, макар че за мен той дава едни, макар че не е арабист, той всъщност дава едни от И аз това имам предвид, че не е арабист. Да, обаче за разлика от повечето арабисти, той всъщност дава една много точна дефиниция на хората разкази и не помня целият текст, но това е едно от най-смислените неща, които съм чела за структурата на приказките от 1001 нощ. Имаше един момент, в който той се удивляваше как хората пред риска от смъртта избират любопитството да останат и да чуят историите, защото им е обещано, че те ще бъдат, нали, всеки казва: ако ми разкажеш история и тя е толкова удивителна и толкова интересна, аз ще ти дам живота. И той казва там: кесията или живота е заменено от приказката или живота. И това е една от най-точните дефиниции, които са давани за начина, по който се разказва. Има, разбира се, така европоцентричен подход, защото той, опитвайки се да обясни това вмъкване на разказите, разказ в разказа, дава пример с синтаксиса на немското изречение, мисля, че. Те много си приличат, но все пак тези приказки са така в голямата си, те в същността си са източни приказки. Много интересно. Той прави това отношение между разказ и живот. Защото го има в живота не е възможен извън разказа. Точно така. Той живота не е възможен извън езика. Точно така. Той казва, че затова ли арабски език е толкова безкраен? Да. Но има аз съм го учил, за това мога да. Морис знае. Да, изучавал съм арабски. Има познания сериозни по арабски. Но той прави там една много важна вметка, че мълчанието всъщност е равнозначно на смърт. И дава пример с историята за цар Руян. Как беше неговия лечител? Забравих как се казваше историята. Тя фигурира с различни имена, но тя е много известна. Там, където се разболява един цар, лечителя Руян, мисля, че се казваше, царя се разболява, никой не може да го спаси, лечителя го спасява, везира му започва да му завижда и започва да почушва на царя. Той така както те излекува, така ще те умори, и царя решава да му отреже главата. И той обаче му дава една книга с празни страници,
Нали помните и той, тази? Тя е много популярна. Страниците са намазани с отрова. Точно така и главата говори и тогава всъщност той го дава като пример, защото казва, празната страница носи смърт. Там, където няма разказ, има смърт. И аз се опитвам това да го обясня с този много типичен страх от празнотата в ислямското изкуство. Това мисля, че го коментирахме веднъж в разговора. Хорор вакуи се нарича. Говоря за ислямското изкуство, където всичко по повърхността трябва да е с наслагани елементи, да няма празно място, както е при ислямските орнаменти, които украсяват стените. Няма, повърхността е засенчена абсолютно от тези наслагани елементи и това се установено в изкуството като принцип, то се нарича страх от празнотата. За това говори Цветан Тодоров в Хората разкази се казваше есето. Има и разни паралели за това как има европейски приказки, в които трябва да мълчиш. Иначе ще бъдеш убит. Тук е обратното, трябва да говориш. И всъщност тази идея, само още малко, тази идея за откупването на живота с история, тя си е част от тяхната литературна традиция. Помниш ли, има един поет Кааб ибн Зухайр, който живее на границата между двете епохи. Идва исляма и пророка Мухаммад, разбира се, държи много поетите да приемат исляма, защото те са говорителите на племето. Кааб ибн Зухайр обаче отказва първоначално, защото съвсем в ранния ислям те приемат това като предателство към вярата на предците си. И тогава той разбира, че е под смъртна опасност. И го съветват да отиде и да поиска прошка, защото пророка ще дари живота на всеки, който се разкаива. Няма да убие никой от хората, които се разкаиват за миналото си и приемат исляма, които се откажат от идолите. И тогава той пише една поема. Тя се нарича Лямия, защото завършва на звука лям. Там, нали, има монорима в техните поеми. Обаче започва с началото е Банат Суат. Отиде си Суат и сърцето ми днес е поробено, измъчено и така нататък. И в последната част той всъщност прави възхвала на пророка. И той отива при пророка и му казва: сега, ако пред тебе застане Кааб, ти ще му простиш ли? Не знам дали си го спомняш това. И той казва: да, ще му прости. Той казва: аз съм Кааб. И той рецитира поемата и той е толкова впечатлен, че му подарява живота и му така сваля си наметката, намята му и тя оттам нататък вече почва се нарича Касида Аль-Бурда. Но тази линия, при която ти с думи откупваш живота си, спасяваш живота си, тя е част от там техните поетически традиции. Това имало го и преди исляма, нали, преди Кааб. Тези панегиристите, които са пишели. То е много интересно, че в Корана има глава поетите. Да. Където те са, така да се каже, порицани. Като че ли има, точно. Значи, този въпрос е какъв е статуса на литературата в това, тъй като и Корана е поетическа книга, т.е. написана с такива вътрешни рими и така нататък. Да, с римувана проза. Да, римувана проза. Какъв е статуса на литературата в цялата тази нова култура, която се изгражда с исляма? Къде е поставена тя? Значи, и поезията? С поезията се цени изключително високо. Тоест, особено езическата поезия, тя се смята за ключова в разгадаването на арабското общество изобщо. С тази сура много се спекулира, защото там има една ая: поетите ги следват заблудените. И говорят, сега няма да го цитирам точно, говорят те каквото не правят. Освен тези, които са повярвали, вършат праведни и добри дела. Тоест порицават се тези, които не говорят истини.
Поезията може ли да говори истина? Защото в европейската култура има голямо напрежение в тази посока. Виж сега, само да довърша това. Той порицава, било изключително важно през периода, в който идва исляма, е било изключително важно да се изгладят междуплеменните вражди. Имало такава традиция, в която поетите са пишели нещо като сатири, ма тя не е тази сатира, която ние имаме предвид, то е едно усмиване, такова охулване, непристойни изрази, използване на лъжи, за да нанесеш такъв словесен удар по противника. И това е било забранено, защото това е разпалвало междуплеменни вражди и също така не трябва да се злослови, трябва да се говори истината. Но имало изключително отношение към поет, т.е. те са били особено високо ценени, защото те в арабската традиция те не само казват истината, те са документирали всъщност историята. Те са били нещо като летописа на... т.е. те са създавали летописа на племето си. Наскоро коментирахме тази тема в час и се опитвах да обясня колко различна е ролята на поета в арабското общество и как и всичко това се е предавало устно, и Корана се е предавало устно в началото. Записане са на много по-късен етап от време. И да обяснявах, че те документират битките, сраженията, и един студент каза, те са флашката на племето. Нали? Но има един такъв парадокс, че всъщност Корана е допринесъл много за това и е бил една от причините да се запази, да се запише езическата арабска поезия. Защото те са много близки като граница. И разбира се, в Корана са използвани много думи и изрази, които са използвани в езическата арабска поезия. Те се наричат ал-гарайб, странни думи, странни изрази. И за да бъдат разгадани, да бъде разтълкуван Корана, е трябвало да се запишат тези поеми и да се даде обяснение за начина, по който фразите и изразите са използвани там. Съвсем различно е, като имам пространство да ръководя. Много е важно. Много е интересно това, защото някак си има едно силно недоверие в европейската култура спрямо поетите. Не случайно Омир започва своето произведение с музова спейония, т.е. някъде друг трябва да започне. Някак си не може самия поет да говори. Друг трябва да говори. Има някаква особена неяснота. Тук не е така. Да. В арабската традиция поетът трябва да говори. Той е изключително важна фигура в племето си. Поетът е говорител на своето племе. Те са разрешавали битки, вражди, войни, правили са се състезания, уреждали са се конфликти чрез поезия. Да. Това е изключително интересно. Защото литературата в Европа винаги е нещо, което се очаква да бъде изгонено, да бъде махнато. Поезията е била лъжливо, лошо и така нататък. Поезията е била доминиращ жанр още в епохата преди исляма, и поетът в арабското общество е винаги социално ангажирана фигура. Там за това символизма не може да процъфти не може да създаваш поезия на изкуство за изкуството, поезия за себе си или за някакъв определен кръг. Да, има, примерно при приказките също го има това деление. Някои приказки трябва да се четат само пред халифи, други само пред мъже, други за жени и деца. Нали има някакъв такъв тип разделение? Но някак си функциите на поезията и на поета на запад и на изток са тотално противоположни. Има един много важен текст на Валтер Бенемин, той е знаменит "Разказвачът", в който той казва, че разказвачът е един особен човек, който принадлежи на миналото. Защо? Защото той събира опита на миналото и трябва да го разкаже на настоящето. В съвременния свят тази фигура е невъзможна. Ама какво разказва? Нали, зависи какво разказва. Каква е фигурата на разказвача в "Хиляда и една нощ"? На тази особена Шехерезада и изобщо на разказващия там.
Ключова е Да, ролята. да. Аз коментирах, мисля, че за разказвача в един от разговорите ни, т.е. Това е много, много важна фигура в арабското общество. Ако говорим конкретно, нали, за Шехерезад, там много се, сега в модерния свят много се спекулира, смисъл, прави се там психоанализи, нали, но те всички са такива европоцентрични някакви модели, в които се опитват да вкарат Шехерезада. Ролята ѝ е да спасява. Обаче много често се забравя, че тя всъщност, нали, постоянно се говори как тя спасява себе си от смърт. Но всъщност там спасението работи. Една голяма женска популация след себе си. Всъщност тя казва в началото: татко, моля те, позволи ми да се омъжа за него, защото тя иска да спаси останалите момичета от царството. Тоест тя спасява не само себе си, но и останалите момичета от царството и най-вече тя спасява него, защото той е бил един масов убиец, нали така? И всъщност той постига спасението си чрез разказването на история. Разказването на история е много важно, т.е. то утешава, то лекува тъгата на сърцето. Тъгата е много важно понятие. Време е да изпратим Шехерезада да си отдъхне малко и да събере сили за следващата нощ на разказване, която ще я отдалечи от гибелта и забравата. Наши гости бяха Неделя Китаева и Морис Фадел. Аз съм Василена Мирчева, а записът беше осъществен в студио Procasters с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура. Цялата приказка за цар Омар Ал-Нуаман и синовете му Шаркан и Дау Ал-Макан можете да слушате като аудиокнига в платформата Storytel.